Виж какво, гледай, каква бряна голяма. А, не, верно ми. Виж какво голям сомфана, гледай, Марин. Гледай, ти не викай така. Ето, виж как лапнал. Виж как е лапнал. Батуше, сифте ме. Айде сифтето. Ти, това слънце, чакай. Исли го това. Чакай. Какво? Пустим ме, кажи го пусти. Как бе, това сифтето? Марин, какво ще иде до вечера? Я да видим. Я да видим какво фана. Гледай го. Насам го обърни. Така че там слънцето не се вижда. Браво. Виж точно в това мая. Виж как е лъпнал блесната. Браво на Марин. Къде са другите майстори? Ето ги. Уне масаджиите. Хайде. Чао. И оператор да сними. Не. Пуснем, то ще оживее. Хайде. Ама никой, да снимам как го пускаш, после горския ще кай. То трябва да... който пуща ще фани по-голямо. Там вляво го пусне. Там. Защото там не се вижда. Не там. Там не става. Там как сега да падна долу да... Бе, там няма ли вода беше паднал? Ти да не тъж вътре. Там не става, има слънце. Как там? Ето. Как да не се вижда? Всички ще видят. Ето, айде. Ще го покажем на горския как ги пуска. Целуна ли го сега? Целувка? Айде, чао. Заминаха Иванчето. Айде, нека да порадва.